И сега една тема с продължение от миналата седмица. При мен е професор Любомир Стойков, с когото ще си поговорим за невербалната комуникация между хората, вид общуване, чрез което се изпраща и получава информация без думи. Ето аз стоя така, например, и ви казвам, че хич не ми си говори с някой. Например, световните лидери постоянно са под светлината на прожекторите. Някои от тях се отличават наистина със собствен стил. Сега ще разберем за кого точно става въпрос и какво ни е подготвил професор Стойков. Здравей и добре дошъл точно днес на последния петък от предизборната така олелия. Здравей, добре, здравей. Дай да започнем с нещо така по-конкретно. Да се върнем към един, може би вече позабравен руски политик, но беше голям шоумен по едно време, Владимир Жириновски, който така не случайно може би наричат шоумена на руската политика. Така ли е? Владимир Жириновски е екзотичен, екстравагантен и запомня се политик. Той е лидер, това е добре известно, на Либерално-демократичната партия на Русия. Шоумен до толкова, доколкото вероятно шоуто е в кръвта му, но така или иначе няма как да не го свързваме с изпълнението, сценичните му изпълнения на блатние песни. Той издаде на времето един диск «Истински полковник», а той между прочим е и с чин полковник, така. Бил в армията. Той пее, той се забавлява, бие се, него го бие. Залива с вода в телевизионни студия. Залива с вода в... Ние, нали, няма сега да... Не, няма да демонстрираме какво е правилно. Да. Това, което обаче е интересно за Жириновски, е тази на пръв поглед, според някой, ужасна небрежност, която би трябвало да издава недодяланост, би трябвало да издава някакво неуважение дори към собствената личност, но с това той се запомва дълго време, запомня. Дълго време негова отличителна така визуална характеристика беше тясната яка, разкривената вратовръзка, въобще небрежния външен вид, но от 3-4 години насам той, така да се каже, модерно му се ребрандира и започна да носи папионки, по-къса прическа, така, по-специален тип яки. Не можем да схванем имиджа на Жириновски и, както ти каза, езика на неговото тяло, ако не вникнем освен в скандалната му природа. Ето с Чичулина сега. Той е известната порно актриса. Но и депутат в италианския парламент. Но не можем да схванем и осмислим неговия имидж без да имаме предвид поне два фактора. Първият фактор е свързан с неговата натура. Той поначало носи в себе си това непокорство, непослушание, скандалност и просто му дава воля. Той го изявява по този начин чрез скандалите. Сега друг е въпросът дали това е умишлено, подсъзнателно или и двете. Още нещо, което трябва да се има предвид, когато говорим за Жириновски, това е вписването му в една от категориите в теорията на публичния имидж и това е категорията спасител на родината. Общо взето, неговите послания, преди това беше генерал Лебед и така нататък, това е личност, която се явява на историческата цена в сублимен момент, за да спаси отечеството. Нека обаче да не забравяме и още нещо. И то беше отбелязано не от кой да е, от външния министър на Русия, Сергей Лавров, който нарече Жириновски отличен оратор и политик, който е с изключително богата ерудиция. Говорейки за начин, не, ама той говори за неща, които той се е запознал при близък контакт с него. Ние, обикновените хора, виждаме какво? Разпасани връзки. Виждаме една... Не, няма връзка с дрес-кода му, като че ли това, което описва... Не е така. Той има предвид и публичните му изяви, защото Жириновски в своите речи напомня на древногръцкото, древноримското ораторско правило. Оратора да се слива с езика на своя предмет. В смисъл, не можеш да разгневиш публиката, ако сам не си гневен. Сега той преиграва, вероятно, но така или иначе се запомня
И не на последно място са и резултатите. 2012 година на президентските избори той беше на четвърто място с 6%. Ма явно не му пречи екстравагантния му външен вид по някой път. Сега видяхме тук снимки, които пуснахме. Връзките му настрани, чичолина, пури, медали. Въобще екстравагантност, не, ами еклектика от някъде. И бутафория. Доста. С тези калпаци, да, руски, астраганените... Има ли смисъл да говорим още за... Не, ето виж какво виждаме в момента сега. Не знам какво приказва, какъв спасител на родината е. Истински полковник. Истински полковник. Някакъв имидж иска да излъска по този начин. Дай сега да отидем към следващия, който може би е негов контрапункт. Тотално различен, не толкова разюздан, консервативен. Чърчил. Уинстън Чърчил, сър Уинстън Чърчил. Сър Уинстън Чърчил. Или както мило и галено са го наричали поданиците на Обединеното кралство Уини, това е и детския му прякор, е забележителна личност, харизматична, емблематична, уникален политик. Той е бил два пъти министър-председател на Великобритания и десетилетие е служил на Обединеното кралство. За него ще коментирам и дрес-кода и стила му, но искам преди това да кажа нещо, което не често се споменава. И това е, че той е носител на Нобелова награда, но за какво? За литература. И това става през 1953 година, когато Нобеловия комитет оценя това, което той е написал и като историк, и като биограф. Между прочим, видяхме го в една снимка на последната среща на големите. Това в Ялта, може би. Това е точно Ялтинската конференция. Ако може пак да я видим, искам да обърна внимание. Това е следващата снимка. Тук е без калпак, а тук е с калпак. Това е всъщност един жест от страна на Чърчил, който, уважавайки и Сталин и въобще Русия, Съветския съюз тогава, слага за тази среща знак, свързан с руската култура. С домакина типичен, си. Да. С домакина, типичен руски калпак. Разбира се, тръгвайки и умувайки върху дрес-кода на Уинстън Чърчил, ние трябва да имаме предвид още нещо, което е страшно важно. Аксесуарът ли му? Преди аксесуара, това е неговото потекло. Чие дете е Уинстън Чърчил? От една страна, той е син на лорд, англичанин. От друга страна, той е син на дъщеря на американски милионер. И тези две структуроопределящи начала, генно, културно, както искате, те през целия му живот така преминават и се отразяват върху стила и неговото поведение. Тоест, той от една страна по-британски е безупречен като стил, маниер, протокол, спазване на церемониални изисквания, от друга страна в него остава паловото, неглижираното американско отношение към външността. Та за тъкмо тази външност искам да кажа следното. Той е бил популярен с няколко неща. На първо място, безспорно, това са неговите костюми в три части. Второ, което също трябва да се има предвид, папионката, с която той почти не се е разделял. И трето, шапката. Разбира се, много често Чърчил загърва, ето тук го виждаме с една уникална дреха, това е специален гащеризон, който много идеално е служил за бомбоубежища, но той с такъв гащеризон е ходил и на официални срещи. Но забележи и професор Стойков, той е все пак едно елегантно рее, аристократично. И с бомбе. И с бомбе, невероятно така, просто. И с пура. И е тази пура. Казвайки, не я искам да намесим вече. Сега ще я намесим, но искам да отбележа, че едно от предимствата на гащеризона е, че е имало специално пришит джоб за пури. За пури. За тези пури. Говорейки само още две думи за неговия стил, той обичал много и саката, карираните сака, раираните сака и костюми. Тоест, не можем да го сложим в и да му поставим един единствен етикет. Говорейки вече за неговата пура, тук може би трябва да цитирам знаменитата му фраза, когато го питат каква е цената на неговото дълголетие, а той е живял 90 години. Се стима тук като мафиот американски. Да, точно. Той казва три неща. Много е просто. Казва,
уискито, пурата и никакво движение. Той обичал да се шегува като хумор, но отношението му към пурата съвсем не е хумористично. Той е бил, може би, най-редовният клиент на най-стария магазин за пури и тютюневи изделия в Лондон, който е създаден преди повече от 200 години. И там е започнал да прави първите си покупки, още когато е бил съвсем млад, на 25 години. В наше време пурите на Чърчил са фетишизирани. По-скоро, аз не мога да кажа, че става дума за фас, защото фас е от цигарата, за недопушена пура. Продаване на аукцион на цена, стигаща над 10, даже 12 хиляди долара. Веднъж оставена в самолета и грижливо прибрана от пилота, друг път пък на кинопремиера, където пък разпоредителката я взима, пише му писмо до Даунинг Стрит 10, дали може тя да разказва за тази пора. Въобще, при него всяка всичко е фетишизирано и остойностявано с една уникална културна стойност. Голям проблем са имали кроячите и шивачите на Уинстън Чърчил. Сещате се защо? Малко е бил неговата други... фигура. Да, много размер. Едър, несъразмерен. Докато млад той е бил строен, вече по-късно, в зрели години, раменете са му отпуснати и тъкмо тук кроячите са се намесвали, за да им предадат една малко по-респектираща форма в неговото облекло. Но не му е пречило като политик. В крайна края ще остане един от така историческите фигури в историята на Обединеното кралство. Каквото и да си говорим за него, дрес-кодът му при всички положения много е държал. Много е държал на дрехите, правил забележки, в това число иронични. Веднъж, ако им се лъжа, когато излиза от туалетната парламента, негов колега му казва да се закопчее панталона и Чърчил казва: аз ще го закопчее, това може да ми отнеме няколко минути, но ти винаги си останеш в този ужасен външен вид. Колко хубаво английско. Тук го виждаме в халат, малко след като се е излекувал. А той обичал много и екстравагантните облекла. Изобщо един забележителен политик, който е съзнавал ролята на дрес-кода, на външността, на облеклото и не на последно място на статус символите. В социологията има такъв термин, т.е. вещи, знаци, предмети, които те отличават. Този знак е всеизвестен от Виктори, знака на победата. На победата, и неизменно се свързва с Уинстън Чърчил. Сега, от този потомствен аристократ наполовина, дайте да направим сега един завой към един актьор, който е станал и американски президент. Разбира се, не е от най-първокласните актьори, не е играл в най-големите филми на света, но пък е станал един от най-запомнените и важни президенти на щатите, Роналд Рейган. И неговият дрес-код. Ето го тук с Нанси, неговата съпруга. Сега, дали е талантлив или не Роналд Рейган като актьор, това вече е казано, дадена е оценката. Дали е посредствен, дали все пак е добър актьор, сега няма да говорим за това. Но безспорно тази професия му помага много в политиката и тъкмо за това едно от неговите прозвища е великият комуникатор. Разбира се, той имал и други прозвища, като Джеймс Бонд на Белия дом. Да. Това, което трябва да кажа за Роналд Рейган и за неговия дрес-код, е, че той е първият американски президент, ето виждаме, който налага раздвижения стил, освен скучноватите тъмни, тъмно-сини и черни костюми, като предишните президенти, той налага на тяхно място карираните сака. Не случайно това някои го свързват и с ирландското му потекло. Роналд Рейган не си е позволявал своеволието да влиза в Белия дом без сако. Не си е позволявал не само за официални срещи, но и въобще във всекидневието да остане неподдържан в прическата, не подстриган. Напротив, той е държал изключително... И не обръснат, той винаги е гладко обръснат. Да. Вице, може би си го спомня за разликата между американеца и руснака. И тя е, че ако американеца винаги е бръснат до синьо и леко пинал, руснака винаги е пиян до синьо и леко бръснат. Но това го казвам... В този случай тук с Горбачов не е това случая. Не, те са просто на ниво, въпреки че
все пак си личат разликите в културите. Бялата кърпичка е неизменен атрибут в външния джоб на сакото на Роналд Рейган. Любопитни са много неща. Ние нямаме време, но примерно самата Нанси Рейган много е държала да знае как се облича съпруга й. И когато сеща се покушението срещу него и костюма, който също метафорично казвам, пострадва при тази стрелба, тя отива в фабриката за платове и иска да поръча от същия костюм, от същия плат и така нататък. Може би идва време да кажем няколко думи за самата Нанси Рейган. Да, тя е също интересен персонаж да, до него. Но преди това още малко за Роналд Рейган и това, че той за разлика, често пъти модните анализатори правят сравнение с примерно Джонсон и Джимми Картер, които се обличат също при Калвин Клайн и при големи дизайнери, но не личи. Тук опираме вече до това, което се нарича умение да се носи дрехата. При кого се е обличал Роналд Рейган? Аз съм се срещал с един от неговите дизайнери, може би най-добрия, Бил Блас, който е прочут американски дизайнер. Той е обличал и двамата, и Нанси Рейган, и Роналд Рейган. Та, по негов адрес Нанси Рейган казва, той беше ненадминат в комбинацията на елегантно и комфортно облекло. Така че толкова за Рейган. За Нанси Рейган стана ясно и видяхме преди малко и от фотографиите, тя боготвори червения цвят. Това е много често, демонстрирано на официални срещи и още преди да стане първа дама на Америка, когато е била съпруга на губернатора на Калифорния. Това е бил Роналд Рейган. По добра традиция, обикновено там артистични натури стават като губернатори. Сега, ето с това любимото тя червено. Дори измисля един специален термин на английски за червения цвят, който в превод означава цвета, който повдига настроението. Цвета, който всъщност ободрява, освежава. Тя е така ценяла всички разновидности на червеното. Има награда от Американския съвет на модните дизайнери за вечна икона на стила. И наистина, след Джаки Кенеди е следващата първа дама, която е била имитирана, копирана, следвана в начин си на обличане, защото този начин е бил изчистен, без претрупаност, с оскъдни, но много скъпи, много точно намерени бижута, огърлици, колиета. И почти колиета. Никаква, така да кажем, фриволност, защото той американски консерватизъм, ако щеш на политическо ниво, много мисля, че ясно си личи в облеклото на двамата. Точно така. Точно, изчистено, но straight to the point, както казват самите те. Добре, да прелетим обратно сега към Европа и към една друга шарена коса да отидем. С Jumbo Jet или Конкорд? То Конкорд вече Конкорда няма. Вече го няма. Да се върнем при Борис Джонсон, бившия кмет на Лондон, настоящ премиер на Великобритания. Тук също е много любопитно. Борис Джонсон отдавна привлича вниманието не само с своята в някои отношения екстравагантна, дори абсурдна политика, но също и особено със своя външен вид. Виждаме раздърпаната риза, въздългата вратовръзка, тук съвсем, съвсем така еклектично, шарено и също време весело облекло, с което той прави своя джогинг. Но най-голямо впечатление прави безспорно това, ако не се лъже, при откриването на Олимпиадата в Лондон. Да, точно това е. Точно така. Той е готов по всяко време навсякъде да експериментира, но това, което е най-запомнящо се в неговата външност, е неговата шанта в добрия смисъл на думата прическа. Пе, те му деца ли са причина за тая шанта в прическа? Защото сутрин, докато му кажат тати, чао и дзит по главата. Не е ясно да и са 5-6 или повече. Не знае. Водят се спорове, да, наистина. Той обикновено не коментира тая тема, но тази чорлава, рошева или пък просто необичайна прическа не е в резултат на небрежност. Тя е и старателно поддържана и тя е едно от големите основания да се прави сравнение между Борис Джонсон и
доскорошния американски президент Доналд Тръмп. Важно в случая, и това Тръмп го казва съвсем открито, може би и Джонсън го изповядва, е да те запомнят. Най-важното е да те запомнят. Сега, тук ако някой тръгне да се възмущава на елементарно ниво, ма как може, той не е ли могъл да се среше, да се пострижи и тъй нататък. Да, всяка българска и не само баба ще каже, не може ли да вчешеш тая коса, бе, моето момче? Нали? Много ясно ще го каже. Но би било погрешно да съдим за имиджа на Борис Джонсън само по неговия външен вид. Той често пъти прави гафове или казвам на жаргонен език изцепки. Само две набързо ще коментирам. Едната беше, ето точно, стъпването на масичката за кафе в Елисейския дворец, което предизвика страхотен скандал. Ето, то е жест на нещо друго, според мен. И много си зададаха въпроса какво би станало, ако Емануел Макрон, френския президент, стъпи с крак върху маса в Бъкингамския дворец. Впоследствие обяснението на пиарите или на самия Джонсън беше, че те са се шегували. Той е питал Макрон за какво служи тази масичка и в резултат на шега на Макрон, че тя може да служи и да си почиват краката, той е стъпил и не е подозирал, че снимат в този момент, на което аз не вярвам много. Малко вярвам, но на официални срещи да няма фотограф. Да. Нали, разбираш? Но това е единият гаф, той може да има много тълкование, в това число и начин за отвличане на вниманието в период, в който вече беше ясно какво ще стане с Брекзит, конфликта беше достатъчно ескалирал между Брюксел и между Лондон, но вторият гаф е съвсем скорошен, той е буквално преди дни, много-много сякаш не се обърна внимание на това нещо, той се случи по време на конферентно заседание на британското правителство, на което Борис Джонсън каза, че две неща са спасили Великобритания от COVID и по-специално са им помогнали бързо да се вакцинират, капитализмът и неговите алчността. И неговите алчни приятели. Да, и алчността, което е наистина огромен гаф с оглед на това, че има в момента много напрежение между Европейския съюз и Великобритания за отклоняване на ваксини и така нататък. Нашите зрители са запознати с тази тема. Разбира се, Борис Джонсън веднага след това е казал, моля ви, забравете тези думи, изпуснах се, не е така, започна е да се обяснява, но духът е вече изваден от бутилката. Искам нещо като обяснение за този екстравагантен стил. Аз се дистанцирам от тези, които го наричат и инфантилни, сравнявайки стила му на обличане с стила на неговата политика, с това, че той казва едно, прави друго и така нататък. Но бих искал да отбележа, че думата хулиган, а в много случаи този стил е хулигански стил, напомня на сила на хулигана, думата хулиган идва пак от Обединеното кралство. Това е лорд хулиган, който на времето в публични срещи, на заседание в парламента е нарушавал непрекъснато нормите, протоколите и става нарицателно вече. Като Марко Тотев, само че е хулиган. Да, да, горе-долу нещо от този род. Още нещо за Борис Джонсън, този път с много добро чувство, тъй като аз самия съм радетел на тази тема, темата за позитивната връзка между правителството и модния бизнес, модната индустрия, производството на облекло. Борис Джонсън от години е радетел за стимулирането на британската модна индустрия. Още като беше кмет на Лондон, той се срещаше с Британския съвет за мода, допринесе много за внедряването на най-нови и високи технологии в модния бизнес и така нататък. Така че това има отношение. Самия той, когато говори за мода, изтъква ролята на Великобритания. Един пример ще цитирам. Публично в някаква реч той казва, не забравяйте, ние, британците, сме дали на света такива красавици и топ модели като Кейт Мос, Наоми Кембъл, а също така и Саша Коен, визирайки и неговата роля. Така че това, което бих искал да кажа, да, има много абсурдни, странни неща в вида, в този така наречен политеймент и политическа комуникация, за която говорим вече няколко седмици.
Но това, което бих искал да кажа и на нашите зрители, е, че в крайна сметка това е пъстрия спектър. В крайна сметка хората харесват, доверяват се на онези, които са естествени. И затова е много по-добре ти да си такъв какъвто си, пък без значение да става дума за Жириновски, Рейган, Чърчил или пък Борис Джонсън, отколкото да се преструваш, а да не говорим, че наистина сме времето на смесване на политика с шоу, на управление с забавление. Все по-интересни неща ни предстоят в този свят, а и в предаването напред. Много ти благодаря, професоре. Политиците са завършени образи, които не подлежат на особена промяна, но новото поколение те първа ще се ражда за добро или за лошо, се оказва, че можем да моделираме дори какво. Бебетата, Боже мой, доколко можем да влияем в тези процеси, обаче вижте сега.